Шахтив са малко по-голяма периферия. Ама съвсем... Те са друг модел. Така да е. Всички сте много добри производители. You are very good entrepreneurs. Нашия отбор са и си радости. В тази шапка да им заструва качествена. Добре. Айде и този път. Айде, тръщи ги да ги видим. Може да питам, може ли по принцип да не купуваме в някои от другите страна? Защото искаш, може да правиш. Може всичко.